Ще дръж. Или не цъка Комбинацията, никъде. брате. Как ще ме дигнат? Еми дай това на аз тук. Това си приятели, бе. Ти трябва да се изправиш. Аре, хвани го ти под Под мишницата. мишниците го фани, бе. Аре. Не под Айде. едната. Ето. Под двете го Аз фани. го Верно фана. ли? Раз, два. Три. Назад, назад. Още малко. Назад една крачка. Назад една крачка. Една крачка с кръча. Ти беше, бе. Браво. Да. Аз си отстъпих. Няма. Беше. Чакай да изпълним, че ще А? Мисля, че... Какво? Мисля, че съм... не помърна. Абе, бей, Кажи. има и страшен проблем. Да, напика се. Падна на земята. Стигане горе, Махни той, шеф. бе, нещастнико. У-у-у-у-у. Бирата го става ли? Вземеш. Ама тук има малко, другата свърши. Да, ти си да пиеш. Еми, да ме тръгнеш да пиеш и ти си затвориш устата. Айде, да го докаш. Добре, легни сега да спиш. Да, ти издърпаме по-назад и ще спиш. Нема нужда. Какво сега? Виж, че ти не мога да ходиш, едва ме В гледаш. момента имам нужда от тая малка мръсница. Как се казваш? 12. Да, снимаш. Не заставим интерес. Дай ми телефона. Да мисля, че легне, че умре там. Наистина ли смисляте, че съм Педофил. прост? Да, бе. Просто. Ние си мислим, ние си знаем. Да. Ай, чао. Да, чао, няма да оставяме тук да ти станеш. Ще те пазиме докато не заспиш, аре почни да спиш. Да, бе. Ходи и купи някой бира. Има тук, ето. Да, бе. А вие? Ето да си пинеш. Копелце, не съм пиян. Ама аз ти давам да си пинеш. Ма какво ще ми даваш ти, бе? Дай да си седнем като хората. Рош, някакъв човек иде.